Здравейте, градинари! Днес зелено и полезно ще проверим един от най-популярните и противоречиви съвети в градинарството. Случвало ли ви се, отваряте социалните мрежи и виждате постове, които ви казват: не изхвърляйте утайката от кафе. Тя е супер тор, прави почвата кисела за боровинките, гони охлювите и прави доматите огромни. Дори ние сме правили подобно кратко видео. Вие започвате съответно да я събирате, изсипвате я в лехите и след броени дни виждате нещо странно. Почвата отгоре хваща кора, водата попива по-трудно, а младите разсъди сякаш спират да растат. Каква е истината? Кафената утайка ценен ресурс ли е или може да потисне растежа в лехите ви? Истината, както винаги в агрономията, е в баланса. Кафената утайка не е нито отрова, нито чудодеен супер тор. В малки количества тя може да бъде полезна органична добавка, но начинът, по който често се прилага в хоби градините, създава излишни проблеми. Днес ще проверим основните митове за утайката от кафе. През погледа на науката ще разберем защо изсипването и на дебел слой пречи на въздуха за корените, защо не вкиселява почвата, така както си мислите, и кои са три от най-безопасните и практични начина да я използвате в двора си. Нека превърнем този кухненски отпадък в реален помощник за почвата. Започваме с мит номер 1. Кафената утайка е силно кисела и е перфектна за боровинки. Всеки знае, че напитката кафе е кисела. Затова масово се препоръчва утайката да се изсипва под киселинолюбиви култури, като боровинки, рододендрони или за промяна на цвета при хортензиите. Какво казва науката? При приготвянето на кафето значителна част от водоразтворимите съединения и киселини преминава в напитката. Затова използваната утайка обикновено е много по-малко кисела от самото кафе. Нейното pH е близо до неутралното, обикновено между 6,5 и 6,8. Ако изсипете използвана утайка под боровинките с надеждата да свалите pH на почвата до нужните за тях 4,5, това просто няма да проработи. Разчитането на утайка за надежно подкиселяване е в този случай безполезно. За тази цел се използват доказани материали като кисел торф или земеделска сяра. В случая няма да попречи, но няма и да донесе желаната киселинност на почвата. Мит 2. Изсипи я директно около стъблото. Проблемът с плътния слой. Втория голям риск е изсипването на свежа утайка на дебел слой директно около стъблата и на зеленчуците. Какво се случва под земята? Кафената утайка е съставена от изключително финни частици. Когато я изсипете на дебел слой върху почвата и тя изсъхне на слънцето, частиците се слепват плътно една към друга и образуват кора, която изсушава повърхността и отблъсква водата. При такъв дебел, избит слой, водата прониква много по-трудно, а въздухообменът в повърхностния слой се влошава. Това може сериозно да потисне семената и младите разсъди. Освен това, влажната утайка, натрупана около стъблото, създава условия за развитие на плесени. Затова свежата утайка никога не трябва да се трупа като дебела възглавница около растенията. След малко ще ви опишем най-добрите начини, по които да я използвате, както вече споменахме. Мит номер 3. Утайката е бърз азотен тор. Третия мит е свързан с храненето. В утайката наистина се съдържа около 1-2% азот, както и малки количества други елементи. Поради това много хора я смятат за бърз тор. Но какво казва науката? Утайката е слаб и бавен почвен подобрител, а не завършен тор. Този азот е предимно в органична форма и не се освобождава веднага. Когато внесете голямо количество утайка, микроорганизмите започват да я разграждат и временно могат да свържат част от наличния в почвата минерален азот. Получава се временно забавяне дори в храненето на растението. В допълнение, остатъчния кофеин и полифенолите в прясната утайка могат да действат като естествен инхибитор, т.е. той потиска покълването на семената и началния растеж на някои по-чувствителни зеленчуци. Тогава как работи утайката? Значи ли това, че трябва да хвърляме утайката в боклука? Категорично не. Тя е чудесен органичен ресурс, стига да я използваме разумно. Първо, балансирана добавка към компоста. Това е най-добрият метод. Кафената утайка е прекрасна съставка за компостиране. В компоста тя се брои за зелен, богат на азот материал. Смесвайте приблизително една част утайка с 3 до 4 сухи части кафеви материали, като сухи листа, слама, нарязан картон. Нека утайката не надвишава 20% от общия обем.
По време на компостирането, кофеинът и другите съединения постепенно се разграждат, а органичната материя се превръща в стабилен компост. Номер 2. Внимателно при вермикомпостирането. Червените калифорнийски червеи могат да приемат утайка от кафе, но само като малка част от разнообразната им храна, например до около 10%, като започнете с съвсем малко. Смесвайте я добре с накъсан картон и сухи листа, за да не промените киселинността и влажността в кофата. 3. Правилно директно внасяне в почвата. Ако все пак я внасяте директно в градината, използвайте съвсем малко количество тънък слой, а не купчинки. Смесете я добре с горните няколко сантиметра почва и не я поставяйте плътно около стъблата. Не използвайте също прясна утайка около семена и млад разсъд. А какво става с твърдението, че утайката спира голите охлюви? Научните изследвания показват, че силен кофеинов разтвор, използван за поливане, може да отблъсква охлювите, но сухата утайка, разпръсната в лехата, е съвсем различно нещо. Сухият пръстен от утайка може временно да затрудни някои охлюви, но не е надежна бариера. При влага, например, сутрешна роса или дъжд, този ефект отслабва, а охлювите лесно преминават през него. За реална защита разчитайте на редовно събиране, премахване на укритията им, сутрешно поливане и доказани градински методи. Кафената утайка, както разбрахме, не е нито отрова, нито чудодеен супертор. Тя е слаб и бавен органичен подобрител, който просто изисква правилна употреба. Когато спрете да я трупате на дебели слоеве около стъблата и започнете да я добавяте в добре балансиран компост, вие превръщате един кухненски отпадък в ценна храна за земята. Ако това видео ви е било полезно, абонирайте се за зелено и полезно. Напишете в коментарите, вие използвате ли утайка от кафе във вашия двор и как я прилагате. Споделете вашия опит под видеото. До следващия път в зелено и полезно, а от мен благодаря, че изгледахте и това видео.